Пишете в коментарите за кой сте, за Дани или за Анди, и също така сложете мотиконка, когато напишете примерно Дани, след това мечето, защото мечката е за Дани, когато примерно напишете Анди, това за тази емотиконка хубава, когато е за Дани, тази емотиконка на мече. Приятно гледане на всички. Пишете в коментарите или се абонирайте, за да правя още такива забавни видеа, за да предпочитате някой или някои влогъри. И ако са ви харесали тези 3 видеа за Алексчето, Ева и другите влогъри, пишете в коментарите, за да пускам още такива видеа. Чао на всички за предпочитане. Видеа за предпочитане. Чао на всички.